този подарък дано не се е изчупил. Като чувам какво се случва, лошо ми става. Отварям подарък номер 11 от коледния календар и стискам палци всичко да е наред. Това пък какво е? Последвай ме, за да видим утрешния подарък. Това се сглобява. Окей. Май не е щупено. Това май така трябва да стане. Добре. Има и още нещо. Нещо като чинийка е последното. Така, и пръчката трябва да стои между тези двете плоскости. Така, някаква стойка е това. Някаква стойка и това може би отгоре се слага. Дари майстор, харесай това видео, защото съм супер добра в сглобяването. Сетих се за какво е това. Мисля, че е за бижута, за гердани. На тези кукички си ги слагаш, тук така висят, не е оплетено и е супер подредено. Бях споменала, че искам някакъв такъв органайзер за гердани. Изглежда супер и има много кукички, следователно ще се съберат много герданчета. Много добро попадение.